Aí tem lá meninas. Eu até pedi chile pra lá. E cadê? Vamos procurar no estrado. Vou na pra lá. Nem no zato, na preta. Como eu não tenho esse custo. Haide, bebe, mimi, spuscă-te! Как не, кога не чувствай? И не може да ме не спешай, не хлопай! Пак, пак, какво? Ай, уу, айде спусни се! Вау! Вау, айде спусни се! Мимчо, айде спусни се! Може би е по-мънишка за това? Мими! Нека да не паднеш, ти няма ли да се качваш? Няма! Айде качи се да ти покажеш как трябва да се пусне. Айде! Внимателно само да не я бутнеш, мамо, моля ти се. Не е така. Айде виж как се спусне другото дете. Виж колко бързо. Айде. Айде. Браво. Браво. Айде. Браво.